Да. Тогава трябва да се преформулира забранява, освен предвидените изключения по алинея 2. Не е ли така? Ама добре, значи ние с решение забраняваме, кмета по изключение ще разреши. Така. И отново има думата, има инженер Йонков. За, имате ли предложения за раздел 4 и приехните заключителните разпоредби? Имам само едно предложение. Аз го предложих на комисията, но понеже не го чух, дано не съм пропуснал. В раздел 3, член 9, алинея 1, предложих третия ред в края. Формулировката градска среда да отпадне, тъй като ние говорим, че тая наредба функционира на територията на цялата община, а не само в града. Така, търся го къде е това. Член 9 е кое? Член 9, алинея 1, изречение ред 3. И други елементи на градската среда, да. Ами, би трябвало градската среда да отпадне и би трябвало да става въпрос за община Шумен, а не за град. Завърших, благодаря. Добре. Между прочим, тук понеже има юристи. Да го направим елементи на общинската инфраструктура и така. Да, да, общинската да се замени градската с общинска. Добре. Исках само да обърна внимание на нещо, което юристите, ако преценят, нека да вземат отношение. Ние тук говорим за 2-годишни гаранционни срокове на всички, които правят разкопавания, прокопавания, да не изпаднем в колизия с наредба 2 за гаранционните срокове, която съществува. По принцип го казвам. Така. Други мнения и становища? Преминаваме към гласуване, тъй като е наредба, дами и господа, тук ще имаме гласувания раздел по раздел. Започваме с раздел първи общи положения. Първи раздел общи положения. Тук нямаше предложения, така че пристъпваме към гласуване. Да, пускай. Като стигнем до него, ще го уточня. Ще ви кажа спокойно. Като стигнем до това. Така. Раздел първи се приема с 36 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Така. В раздел втори имаме направени две предложения, които са приети от вносителя. Припомням ги. Едното предложение на инженер Йонков в член 2 алинея 1 да се посочи и ще ви помоля да го кажете, защото инженер Йонков одобрен план от значи на третия ред. Предложението е въз основа на предварително одобрен план от кмета на общината. Да. От кмета на общината. И това предложение е прието, но ще го гласуваме. И другата промяна е в член 7 алинея 2. Дежурният вписва уведомление в регистъра и така нататък в първия работен ден, съгласно решението на правна комисия. Това също е прието от вносителя. При това положение трябва да гласуваме промяната на член 1, алинея 1, член 2, алинея 1. Значи, само да попитам. Госпожо Русева, след като са приети предложенията от вносителя, амблок ли да гласуваме? Добре. И тъй гласуваме раздел 2 с тези две промени, които ви прочетох преди малко. Едната на инженер Йонков, другата поправка е на правната комисия. И така, гласувам. Раздел 2 е прият с 37 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. В раздел 3 бяха направени две предложения, които са приети от вносителя, а именно в член
9, алинея 1, последното изречение ще стане елементи на общинската инфраструктура. Това го прие вносителя. А в алинея 9 на същия член 9, възложи незабавно в срок посочен от общината. Значи първото изречение на член 9, това е предложение на комисията ТРСУ и е прието от вносителя. Още едно предложение прието от вносителя, това е на ТРСУ, член 10, в местния печат или на интернет страницата на общината се публикува информация за предвидените за реализация общински обекти. Тук всичко е ясно и се обръщам към вас да ми кажете с член 11 какво ще гласуваме. Кажете си. В крайна сметка изгубих нишката на нашия разговор. Приемаме ли, всъщност сякаш надделя мнението по така аргументирано беше на адвокат Петков, че аргументацията, формулировката на член 11, алинея 1, алинея 2 и от изказването на господин Ламбов, всъщност надделява предложението да остане по този начин. Има ли някой против член 11 да остане така, както е в момента? Добре, ще гласувате против тогава. Така, гласуваме раздел 3 с поправките, които ви посочих, а член 11 в вида, така както е даден от носителя. Гласуваме. Така, раздел 3 е прият с 36 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Така, по раздел 4... Да, кажете, господин. Искам само да помоля за напред формулата печат да бъде заменена с местни медии, защото печат изключва интернет пространството. Местни медии, да, абсолютно логично е вашето предложение. Така. Да, заповядайте, господин Пенчев. Доколкото беше заявено от залата, че има различни мнения по член 11, трябваше да бъде подложен отделно на гласуване. Сега. По този начин, в случая господин Йонков посочи, че е против член 11, но той нямаше как да гласува в цялост главата. Т.е. трябваше да бъде отделно подложен на гласуване. Поради това и аз не съм гласувал. Добре. Попитах изрично господин Йонков дали настоява да вкараме тази формулировка. Остава с впечатление, че той ще гласува против цялата глава, раздел 3. Така, по раздел 4, в член 12 е направено уточнението наказание, участник в строителството по ЗУТ. Това е предложението на комисията ТРСУ и е прието от вносителя. А в член 13 става юридическо лице или едноличен търговец. Това тук е всъщност е граматична поправка. Не може човек да разширим обхвата. Нали? Не може да искаме да бъде юридическо лице и едноличен търговец. Няма как да стане това. Но с тези корекции подлагам на гласуване раздел 4. Така, с 38 гласа за, 0 против и 0 въздържали се, раздел 4 е прият. В преходните и заключителни разпоредби вносителят прие предложенията на правната комисия, които касаят първо раздел 3, параграф 3, там отпада, отменя заповед РД-25. Това няма как да стане, не е правно обосновано. Така, след това настоящата наредба е приета с решение и така нататък и влиза в сила в деня на публикуването и в местния ежедневник. Така ми беше. И освен това внасяме трябва ли параграф 4 да го... Всъщност трябва да приехте го вносителя. Внася се параграф 4 за периода до влизане в сила на наредбата.
до края на календарната 2016 година се прилага до сегашния ред. Тези предложения, които ви прочетох, са приети от вносителя и ги гласуваме, ако обичате. Така, предложенията, преходните и заключителни разпоредби са приети с 38 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. И накрая трябва да гласуваме като цяло наредбата. Готови ли сме? Да, гласуваме като цяло, да. Гласуваме като цяло наредбата. Наредбата е приета с 38 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Точка 8 по старата номерация. Приемане на наредба за изменение и допълнение на наредба за определение и администриране на местните такси и цени на услуги на територията на община Шумен. Този проблем е анализиран в детайли от две комисии. Първо давам думата на господин Ламбов да ни запознае с решенията на тяхната комисия. Точка 8 по старата номерация, това са... извинете, грешката е моя, господин Венков, извинявайте, обърках се. Господин Венков, става старата номерация, точка 8, цените на услуги в школата за изкуство. С 6 гласа за сме и подкрепили. Така и адвокат Русева ще ни запознае с решението на тяхната комисия. Стана ясно по време на заседанието, че от 2008 година не са увеличавани таксите, т.е. са минали вече 8 години. И поради тази причина основно с 7 гласа за, без против и без въздържали се, комисията подкрепя докладната. Така. Има ли други мнения и становища? Няма, затова ще... Моля. Така, смятам адвокат Русева и адвокат Петков. Смятам да направим едно гласуване. Имаме параграф 1, параграф 2. Всъщност това е наредбата за промяна на наредбата. Тя състои от два параграфа и с едно гласуване ще можем да решим въпроса. Те ли? Добре. Значи с едно гласуване ще решим дали да приемем предложението от докладната записка. Готови ли сме? Да. Така, наредбата за изменение и допълнение на наредбата за определяне и администриране на местните такси и цени и услугите на територията на община Шумен е приета с 38 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Имаме поименно гласуване, всички са гласували за. Така, точка 9 по старата номерация. Предложение за избиране на временна комисия за разработване на предложения за промени в наредба 1 за поддържане и опазване на обществения ред на територията на община Шумен. Тук ще чуем становището на правната комисия. Приемаме с 7 гласа за, без против и без въздържали се. Имаме изменения по отношение на срока. Срока да се промени до 30 септември 2016. Приемам предложението срока да се измени до 30 септември, тъй като съм вносител. Така, сега, дами и господа, от нашите обсъждания, правя едно предложение тази комисия да бъде правната комисия. Молбата ми е да ми кажете как да гласуваме в този случай, за да спестим време и енергия. Т.е. да не избираме специална комисия, а тази работа се свърши от правната комисия и ако трябва да бъдат привлечени и други общински съветници, няма никакъв проблем това да стане. Кажете, професор Добрев.
Предлагам от сега да разширим правна комисия, за да има хора, които да се запознаят с наредба едно и да... Всички общински съветници могат да се присъединят. Е, това значи никой. Дали, трябва да има хора, които от всяка група да бъдат посочени. Ние имаме готовност за двама. Добре. Тогава, значи, всъщност вие предлагате правна комисия да бъде усилена с още 7 общински. Разглеждане на това въпрос. Какво правим, адвокат Русев? Предлагам вашата докладна да има следната редакция. Общинският съвет възлага на постоянната комисия правна и опазване на обществения ред да анализира и систематизира проблемите, свързани с различни нарушения на обществения ред на територията на община Шумен. Това като първа точка. Така. Втора точка, в срок до 30 септември 2016 година Постоянната комисия правна и опазване на обществения ред да представи на Общинския съвет предложения за промени и допълнения в наредба номер 1 за поддържане и опазване на обществения ред на територията на община Шумен. Това да бъде редакцията, това да гласуваме, а иначе вие сте прав, че всеки е добре дошъл на заседанието на правна комисия, който... Приемам вашата редакция. Аз ще помоля сътрудниците с имейл да уведомят всички членове на Общинския съвет, кога ще бъдат заседанията на правна комисия по наредба 1. Да. Иначе състава на комисията, той се е гласуван още на първата сесия. Няма как да разширяваме сега състава. Така, аз приемам това предложение. Имате възможност да изкажете становища. Заповядайте, адвокат Петков. Приемам по същия начин предложението. Има право Общинския съвет да възложи разглеждането на специализирана комисия на определен въпрос, като и даде срок. Вижте, предложението на професор Добрев, според мен има елемент така на търсене на политически консенсус. Проблема е от изключителна важност. Аз също смятам, разбира се, че не можем да разширим състава на правна комисия, но няма пречка всяко от политическите сили като знак на така оценка на важността на въпроса да заяви, че от определената група съветници ще участва в работата на комисията по правилника. Разбира се, еди кой си от колегите общински съветници. Ние също имаме готовност, имаме подготвен човек, който в темата може да бъде полезен. Това е колегата Валентин Велев. И аз, ако се приеме, заявявам, че от групата АБВ Народен съюз предлагаме той да участва в работата и го заявяваме още от сега. Добре. Сега, дами, заповядайте, инженер Йонков. Изкушен съм от нещо, което не знам дали няма да се окаже ирационално. В крайна краищата аз разбрах, че има предложение през предходните месеци, без значение точно откъде са, от юридически физически лица, от граждани, за промяна с идеята да се промени тая наредба. Не може ли администрация да възложи да бъдат извършени тези промени и да кмета да пусне през комисиите, тъй като една наредба по принцип касае доста комисии. Тя не касае само правна или само някоя друга. Та има и социални моменти, има и всякакви медийни и прочее, има най-различни страни, една наред. И да ги пусне през комисиите да се върят по общия ред. Защо да измислим някакви сложни механизми в момента? Абсолютно сте прав, но вижте какво ще предложа за гласуване. Първо, Общинския съвет възлага на комисия правна опазване на обществения ред да анализира и систематизира проблемите, свързани с различни нарушения на обществения ред на територията на община Шумен, защото ние имаме вече доста сигнали, които са приложени към докладната записка. Тоест това, което ви казвате, всъщност се съдържа в предложението на госпожа Русева. И второ, до 30 септември правната комисия да представи на Общинския съвет предложения за промени и допълнения в наредба. Така, заповядайте, адвокат Джамбазов. Значи, господин председател, аз разбирам вашето предложение, но съгласен са, задължение на правната комисия е да съблюдава точно този въпрос. Ако тази комисия се създава адхок, с оглед на конкретните предложения, да, временна комисия е необходима. От друга страна, кмета не е лишен от правото да инициира промени по предложението на колегата Йонков. Кмета по принцип е задължен
да, по всяко предложение да внесе свое становище. Да. Така че, моят въпрос е, ние създаваме комисия ad hoc с оглед на двете поставени конкретни докладни записки, които се обобщават от вас и вие внасяте като вносител, или нещо друго. Значи, отговарям ви, адвокат Джамбазов, от разискванията и по предходните точки, така в мен се оформи мнението, че в крайна сметка тия предложения ще бъдат разгледани от правната комисия и за да скъсим пътя на обсъждането, това е смисъла на предложението, което направих. Значи да скъсим пътя на обсъжданията и крайна сметка правната комисия е най-компетентната комисия по създаването на правилници, наредби и така нататък. Да. Сега реплика на госпожа Русева, след това ще дам думата и на другите. Просто за да уважим предложението на господин Йонков, предлагам трета точка в проекта за решение. В срок до 31 юли 2016 година кметът на общината да предложи на постоянната комисия правене и опазване на обществения ред предложенията на администрацията за промени на наредба 1. Добре. Като наредба 1. Кметът ще предложи предложенията на администрацията, обаче има предложения на общинските съвети. Общинските съвети да ги предложат и ще ги обобщим, ако трябва. Не, тя е, госпожа Русева беше съвсем точна да представи предложенията на администрацията. Ама чакай сега. Не е работа на кметския екип за предлага на редо. Тя обсъжда и коментират на редо. Значи има, професоре, извинявам се, но има и доста сигнали отправени директно към администрацията. Смятам, че може, формално сте прав, но ако искаме да свършим работа, може би това е предложението на госпожа Русе. Да, колега Пенчев? Аз в крайна сметка не разбирам какво правим, колеги. Измисляме нов ред, по който да се гледат докладните записки и предложенията. А едно е да е временна комисия, която да я създадем с оглед решаването на тези конкретни два или повече предложения, които са постъпили. Ако ще избираме правна комисия, ами това става чрез резолюция на председателя на Общинския съвет, който насочва докладната записка, на консултативен съвет въпроса се обсъжда, точката минава за гласуване през правна комисия или друга, която считаме, че е редно да разгледа. Кметът си представя становище и не виждам къде е цялата драма. Какъв е смисълът да казваме, че тези две точки, тези две предложения или колкото са, ще се гледат от правна комисия. Това става с една резолюция. Ваше включване в дневния ред и толкова си. Ако е временна комисия да избираме нов състав с решаване на конкретни въпроси, това е друга процедура. Но да казваме, че тези две докладни ще се гледат от правна комисия, това става с резолюция. Съвсем различна е процедура. Ще отговоря след малко. Първо обаче да чуем адвокат Петков. Да? Колеги, за втори път се прокрадва нотката, че видите ли правна комисия, като и се възложи по този ред, та само тя ще изложи становище. Няма такова нещо. Правна комисия, какъвто и доклад, каквото и предложение гласува, то ще мине през всички останали комисии, които желаят да я гледат материала. В никакъв случай няма да бъдат заобиколени или пренебрегнати всички други комисии. Освен това, в практиката на правна комисия каним всички специализирани комисии. Например, по темата за шума. Ще бъдат поканени. Няма да изработим норми, в които другите колеги ще бъдат лишени от процедурно, от достъпа до дебата, до информацията и до вземане на решение. Моля ви, в това отношение няма нищо ново, нищо незаконно или нищо неразбрано. Какво има за разбиране? Общинският съвет възлага, вносителя го предложи. Вносителя сега го предложи в заседание, негово право да предложи този ред за решаване. Всяко от специализираните комисии може да бъде натоварена с този въпрос по този ред. Няма нищо процедурно, което така, да се... И аз ще ви отговоря, колега Пенчев. Значи, как ще се развие нашата работа по този проблем? Значи, в първоначалния имаме предложения и други предложения, които постъпват. Те трябва да бъдат обобщени, анализирани и така нататък, но
Така, финалното обсъждане, нали, за да се огледа наредбата от правна гледна точка, правно съответствие, ще бъде в правната комисия. Предложението, което ви направихме, всъщност аз, което ви направих, е този път да се скъси. Тоест, да нямаме една извънредна комисия, която да ги разгледа, да ги общи, технически казано да ги да извади екстракта на предложенията и те да отидат после в правна комисия. Това, което ви предлагам, е да направим две в едно. Ако обичате, колега Пенчев, отговорете, нали, на това, което искате. Аз имах дуплика към изказването на господин Петков. Благодаря, че ми дадахте думата, въпреки че ме изпреварихте. Да. Моето предложение вече е процедурно. И ще го аргументирам отново. Това, което правим ние днес, не улеснява процедурата, а я отлага. Защото по същия този начин тези точки можеха да бъдат резолирани към правна комисия, днес да има решение на правна комисия и други комисии, които е изчетено на консултативен съвет, и вече да вземем конкретно решение. Моето предложение е процедурно, защото по този начин ние не правим абсолютно нищо по-различно от това, което е като правилник за дейността на Общинския съвет. Внася се докладна записка, гледа се от комисия, взима се решение на комисия, влиза в дневния ред на сесия, гласува се в зала и това ще направим с това решение. Моето процедурно предложение е да се оттегли тази докладна записка и по постъпилите докладни записки да се приложи правилника за дейността на Общинския съвет, както така, се е прилагал по всяко вносител, едно добре, предложение вносител, до сега. Добре, като вносител не е оттеглям. Слушаме адвокат Русева. Така. Вдигам ръка, за да обясня на господин Пенчев каква е процедурата. Председателят на Общинския съвет може да прави резолюции тогава, когато има внесен материал. В случая няма внесен материал, съжалявам много. Точно, така. Точно това е идеята на решението на Общинския съвет, да постави за разглеждане наредба номер едно. Кой е материала за избор на временна комисия? Аз не говоря, господин Пенчев, за този материал, а говоря за внесени изменения и допълнения на наредба 1. Къде е? Не, значи те са само материали, които да подпомогнат дейността и не задължават точно, с нищо. Точно това е идеята на господин Бенджев, да не става разглеждане на една или друга разпоредба на парче, а да се направи оглед от правна комисия на цялата наредба и там, където има необходимост от изменения, те да бъдат направени. Не точно една разпоредба или друга разпоредба, така да се, примерно на тази сесия да гледаме една разпоредба, на следващата сесия друга разпоредба. Вашата процедура е възможна само ако има внесен наистина материал като цялостно изменение на наредбата. Тоест, ако имаме някакво конкретно предложение, което да го гласуваме, а всъщност идеята е да се направи преглед, да го кажа технологично, да се направи преглед на проблемите с изпълнението на наредба 1. Така. Други мнения? Заповядайте, колега Драев. Аз тази докладна ви дава, в който получи изменение, не бих я подкрепил. Ще обясня защо. В първия вид, когато беше временна комисия, аз съм съгласен, да, трябва да има такава временна комисия за специализирани случаи, каквато е разглеждането на редва 1. Тя е много основен документ, сериозен документ и би следвало да бъде разгледана по този начин, защото тя на практика създава много предпоставки, което лично мен ме интересува, знаете много добре, с нерегламентирани сметища и така нататък. В крайна сметка, наистина трябва да има временна комисия, която да разгледа в детайли тази наредба. Не мога да се представя, участвал съм в, може би, 3 или 4 заседания на правна комисия. През правна комисия минава всяка докладна записка и всеки материал в общи линии минава на Общински съвет Чумен. Не мога да се представя правна комисия да седне и да разглежда този документ по начина, по който аз мисля, че трябва да стане. Одобрявам първия вариант, в който вие, господин Беджев, искате временна комисия. Ние одобрявам варианта, в който се насочва само към една комисия. Това, че други съветници ще могат да отиват на заседание и да участват на заседание на правна комисия, хипотетично няма да се случи. Сега, ще стане, господин Драев, достатъчно е колегите да вложат, 50% от вашата енергия, която влагате по различни въпроси и ще стане. Така. Колежката Наталия Стефанова има думата. Много подкрепям колегата Драев за създаването на временна комисия и предлагам, тъй като сме вносители с господин Диан Данчев, да, той да бъде член на тази комисия.
Така, добре. Господин Ламбов? Също съм съгласен с първоначалния вариант, който вие предлагате и подкрепям колегите Добрев и Драев. Така. Не, колежката Йовчева, колеги се отказват. Добре. И професор Добрев? Няма да отнема много време. Предлагам временната комисия да бъде създадена около ядрото правна комисия. Тоест колегите от правна комисия, които биха участвали да заявят да, колкото повече хора, толкова по-добре, проблема е сложен. И да разширим с представители на всички политически сили, защото това е и проблем на съгласие. Добре. Да, слушам ви, адвокат Джамбаз. Подкрепям докладната записка за внесените промени и предложения от правна комисия. Потвърждавам това, което каза професор Добрев от групата на ДПС. Потвърждавам, че участие в тази комисия ще взема и аз и колегата Седат Кадир като юрист. Това е предложението. Добре, при тази ситуация ще гласуваме стъпка по стъпка по реда на пристигане на постъпване на предложението. Първото предложение, което е дошло, е Общинския съвет избира временна комисия в състав от 7 члена, която да анализира и систематизира проблемите, свързани с различни нарушения на обществения ред на територията на община Шумен. Другите ще ги гласуваме в зависимост от резултата по гласуването по тази точка. Еми, ще гласуваме за време на комисия, защото явно, че по юридически причини се разделя мнението по един важен въпрос, който трябва да го решаваме. По-добре да го решим по-сложно, отколкото да го отложим. Добре. Добре, значи да ги разширим тогава. Добре, значи да се спрем тогава. Колеги, с колко човека да разширим комисията? Колко да я направим? 9, 11? Добре. Сега, значи, предложете господин Добрев и ще вземем. От нашата група, двамата члена на правна комисия, плюс още двама, господин Григоров и госпожа Куртева. Сега ще и дам госпожа Русева. От името на Реформаторския блок предлагаме Добромир Драев и Асел Спарухова. Предлагате двама. Господин Пенчев, вие? С оглед становището, че се прие членовете на правна комисия да участват, изявявам своето желание, като предлагам и колегата Венков да вземе участие в тази комисия. Двама, така. Колегата Чайлев? Аз също изявявам желание да участвам в временната комисия. Диан, Наталия, слушам? Да, вече направих моето предложение за колегата Франко. Значи, вие предлагате един. Така, архитект Сузов? Аз мисля, че и доктор Тодоров би свършил работа по отношение на здравни и социални дейности, така че правя предложение за него. Така, плюс доктор Тодоров. Диан, вие? Предлагам Наталия Стефанова също. И Наталия Стефанова. Добре, тук станаха. Така. Вие кажете, ако не чу добре. Не ви разбрах. Поддържам предложението, което преди малко направих, да се включи в състава на комисията колегата Валентин Велев от АБВ Народен. И вие като член на правната, значи правна, това. Да. Един момент да сумираме. ДПС забрави да направих предложение. Колегата Чайлев го записа. Сега ще ви кажа. 16. Добре, 17. Сега. За да не съм
Чакайте малко. Професор Петайси е допуснал техническа грешка, умет. Преди да... Сега, изслушайте ме, ако обичате, дами и господа. Значи, ГЕРБ предложиха 6 или 5. 5. 5. Така. Реформаторския блок 2. БСП 2. Атака 1. Патриотичните формации 2. АБВ 2, всъщност, така, нали? Така. И ДПС 3. Един момент, сега ще ви сметя. 10-11. Да ги докараме до 21. Може да се вземе решение, без да се вземе. Така, малко по-сериозно. Колега Пенчев. От групата на БСП се чувстваме ощетени. Предлагаме и Данаил Данчев и Лили Петрова да влязат. Колеги, може ли... Да, да, кажете. Опита ми при обсъждане на такива неща, вярно само от университета, но опита ми показва, че когато се съберат повече от 10 души на едно място и това нещо, което се прави, вече е неработещо. Нека да не прекаляваме с бройката. Просто апелирам... И ще го направим това нещо. За мен е несериозно да събираме половината общински съвет, за да обсъждате една наредба. Така, сега, колеги, предлагам ви следния вариант и ще го гласуваме. Значи, представителите, които са на ГЕРБ, ще бъдат двама. И на ДПС ще бъдат двама, при което ще бъдат 13 члена. И това ще ви предложа за гласуване. Всички други, които искат, са добре дошли, никой няма да ги изгони. Така, само да ги преброят, 12-13, точно така. И тъй, гласуваме следното нещо. Общинският съвет избира временна комисия в състав от 7 члена, от 13 члена, която да анализира и систематизира проблемите, свързани с различни нарушения на обществения ред на територията на община Шумен. Гласуваме. Ще ви прочета. Като дойдем по точка 2, нека това да ви пише. Така. Така. Предложението е прието с... 37 гласа за, 0 против и 0 въздържали се, тъй като е поименно, всички са гласували с за. Така, и сега започваме, тъй като предложението е съобразено и с предишната дискусия. Само че момента и тук, да, ще мога да си записвам, започвам. Така, от ГЕРБ професор Добрев, кого предлагате? Двама човека имате. И няма как, трябва да ги гласуваме сега. Членовете на правна комисия. Така. Добре, членовете на правна комисия, това сте вие и кой ви? Така. Така. Адвокат Русева, от вашата група две имена чакам. И Асия Спарухова. Плюс Сашите. Няма. Плюс няма. Ако обичате, не ме обърквайте. Господин Пенчев, колега Пенчев, две имена чакам. Аз съм ви казал. Господин Венков и аз като член на правна комисия. Господин Венков записах и не чух. И вас. Добре. Така. Сега, с колегите от Атака е ясно, това ще бъде господин Чайлев. Така.
Сега, от Наталия и, от Наталия и Диан чакам две имена. Вас двамата. Сега, от не момент за така, от АБВ, от АБВ адвокат Петков и колегата Велев, така ли става? И накрая давам думата на адвокат Джамбазов да ни посочи две имена. Така. Сега, значи прочитам ви, имаме 13 имена. Господин Григоров, госпожа Куртева, господин Драев, госпожа Аспарухова, господин Венков, господин Пенчев, господин Чайлев, госпожа Стефанова, господин Станчев, господин Петков, господин Велев. Ако обичате, дайте предложение за председател на комисията. Извинете, пропуснах да кажа, господин Кадир и господин Асенов стават 13. Грешката е техническа и е моя. Правна комисия... Да кажа, от нашата група предложих Добромир Драев и Ася Аспарухова, защото Добромир Драев работи непрекъснато на практика по наредба 1 и по отношение на чистотата и много други отношения и шума. Госпожа Ася Аспарухова, тя си е член на правна комисия, така че от правна комисия тя ще бъде. Така. Аз ще участвам като доброволка. Добре, така. Значи станаха 13 имена. Така. Имаме ли консенсусно предложение за председател на комисията? Заповядайте, госпожо Русева. Аз предлагам Добромир Драев за председател. Така. Така, господин... Професор Добрев, да? Абсолютно задължително да е юрист и според мен госпожа Асен Спарухова е най-добрия вариант. Така. Еми ще го гласуваме отделно. Сега, значи първо ще гласуваме, дами и господа, първо гласуваме състава. Прочитам го още веднъж, за да не остане някое впечатление, че нямаме 13 имена. Това са колегите Григоров, Куртева, Драев, Аспарухова, Венков, Пенчев, Чайлев, Наталия Стефанова, колегата Станчев, господин Петков, господин Велев, господин Кадир и господин Асенов. Така, гласуваме за тези дами и господа. Може ли? Пускаме, да. Пускаме. Така. Предложението, персоналният състав на комисията е утвърден с 30 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Сега ще гласуваме за председател. Заповядайте, Ася. Аз искам да благодаря на професор Добрев за направеното предложение, но си правя отвод. Така, добре. Други предложения? Заповядайте. Адвокат Петков. Адвокат Петков, добре. Уважаеми господин председател, благодаря за предложението, но по това, че не се прие първоначалния принцип правна комисия да работи и да бъде допълвана, моля ви, нека да даде възможност на някой от колегите да мине през този огън, да придобие този опит. Всички юристи ние ще работим в комисията. Добре. За това се прави отвод. Добре. Така. Така, друг. Тъй. Няма други предложения, няма други предложения. Единственото предложение, което оцеля, е за колегата Драев. Гласуваме колегата Драев за председател на комисията. Пускаме. Така.
Предложението е прието с 38 гласа за, 0 против и въздържали се. И накрая последно гласуваме срок за работа до 30 септември 2016 година. Срок за работа на комисията до 30 септември 2016 година. Така. Гласуваме. Пускаме. Така, предложението е прието с 38 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Преминаваме към точка 11 по старата номерация, прекратяване на общински пазари ЕОД. Този проблем е анализиран от три комисии. Първо давам думата на госпожа Неделчева да ни запознае с взетите решения от нейната, от комисията бюджет и финанси. Точка 11. Прекратяване на общински пазари Шумен. На комисията по бюджет и финанси с 5 гласа за и 1 против, без въздържали се, подкрепихме докладната записка. Така, благодаря ви. След това ще чуем колегата Ламбов. С 5 гласа за, без против и един въздържал се, подкрепяме докладната. И накрая адвокат Русева. С 6 гласа за, 1 против и без въздържали се, комисията подкрепя докладната записка и прави следните промени. В началото на точка 1 и точка 2 в решението да се запише срок до 15 юли 2016 година. В точка 3 да стане прекратява и обявява в ликвидация общински пазари Шумен ЕОД, град Шумен, считано от 22 юли 2016 година. Точка 3 е променяме, тъй като в първоначалния вариант, който е предложен от администрацията, ще има значително утежнение при вписванията в агенцията по вписванията. Ще бъде необходимо да се представят доказателства за всички тези сделки, безвъзмездни и възмездни, които са извършени, за да бъде извършено вписването. Считаме, че така с конкретна дата е много по-ясно. Така че вписването може да стане безпроблемно. В точка 6 вместо само по решение на Общинския съвет да стане само съгласно, това е, нали, стилистична промяна, само съгласно решение на Общинския съвет. В точка 8 да отпаднат думите Община Шумен в лицето на, като текста става Общинския съвет дава съгласие Общинско предприятие ОЖИ да замести изцяло. Просто това не е юридически издържан термин. Община Шумен в лицето на. Това да отпадне. Добре. В точка 10 след прекратяването да се добави и обявяването в ликвидация. Това са предложенията. Не, последното не успява да го запиша. След думата прекратяването да се добави и обявяването в ликвидация. Просто терминът е такъв в Търговския закон. Прекратява и обявява в ликвидация. Затова добавяме. Господин Кмете, приемате ли предложенията на правната комисия? Да, приемам предложенията на правната комисия. Мнения, становища? Няма такива. Господин Пенчев, да. Благодаря ви, професор Беджев. Уважаеми господин кмет, госпожи и господа заместни кметове, уважаеми госпожи и господа общински съветници. Групата Общински съветници на Българската социалистическа партия в Общински съвет Шумен ще гласува против предложените решения по точка 11 от дневния ред. Най-малко поради три причини и аргументите ни за това са именно следните. На първо място, точка 1 от решението, което ни се предлага, се предвижда прехвърляне на имущество от страна на Общински пазари ЕОД Шумен към Община Шумен безвъзмездно. Същото имущество е описано подробно в приложение 1 към докладната записка. И така описано, имуществото
и в подробната част, обяснителната част на докладната записка е посочено, че това е апортна вноска, която община Шумен е вложила в при учредяването на общински пазар. Тази апортна вноска е описана и в решение номер 476 от 29.10.2009 година, с което е изменено решение номер 406 от 30 юли 2009 на Общински съвет Шумен. И тя е описана с думите непарична вноска, цитирам, включваща следните дълготрайни активи и следва изброяване на тези активи. Поправете ме ако греша, но тази процедура по изтегляне на апортна вноска, и това го знаят всички юристи в тази зала, наляво от адвоката Спарухова, че тази процедура се учи в трети курс, уредена е в член 149 от Търговския закон и представлява процедура по намаляване на капитала. И реда за тази процедура е посочен именно в цитирания от мен член, няма да се спирам в повече подробности. Учудвам се и на адвокат Русева, която така искрено се зарадва след решението на правна комисия, защото това решение през 2009 за апортната вноска е било именно когато тя е председател на Общинския съвет, така че най-добре трябва да знаете. По точка 2 от предложения проект за решение е предвидено прехвърляне, възмездно прехвърляне на част от имуществото на общински пазари. То е остойностено, няма да цитирам точната сума. Аз имам въпрос откъде ще дойдат тези пари, след като в бюджета тези средства не са предвидени. Откъде община Шумен ще ги извади, за да заплати стойността на сделката, която стойност е посочена в решението и е въз основа на експертна оценка на лицензиран оценител. На следващо място, по точка 3 от проекта за решение, записаният текст след редакция на правна комисия е следния. Изречението започва с думите след извършване на възмездните и безвъзмездни сделки и завършва с, след запетая, считано от 22.07. Аз имам следния въпрос. Ако поради една или друга причина безвъзмездните и възмездните сделки по точка 1 и 2 не приключат в срока 15 юли, който се посочва, а не са приключили и до 22 юли, когато обявим началната дата на ликвидацията, имуществото, пак казвам, поради една или друга причина, все още е в имуществото на Общински пазари ЕООД, ние ще открием ли производството по ликвидация, обосновавайки с думите след запетая, считано от 22, или аргументът ще бъде да не се открие, тъй като пък в началото на изречението е поставено условие, че трябва първо да се извършат сделките. Не ми е ясно какво става и ако все пак открием производството на 22.07 по ликвидация и тогава имуществото все още не е прехвърлено, то ние ще дължим и ДДС-то, което е подробно посочено в двете справки. Искам да ми се отговори на този въпрос. Ако това е така, ако на 22 при всички случаи, независимо от точка 1 и 2, от сделките, ние ще открием производството по ликвидация и ще връщаме ДДС, то аз не съм съгласен. И на последно място, по точка 9 от проекта за решение, уважаеми колеги съветници, уважаеми колеги юристи, какво означава думите да замести изцяло в правата и задълженията му по сключения от дружеството договор за кредит номер еди кой си? Не е ли това по същество поемане на дълг от община Шумен? Ако аз мисля, че е така, а поемането на дълг става по една друга процедура, съгласно наше решение, с което сме приели размера и структурата на дълга в началото на тази година, той е вече определен. И за да поемем нов дълг, ни трябва изрично ново решение за поемане на дълг. И най-малкото ние трябва да знаем каква е тази сума. В посочения проект на решение ние не знаем с
Съгласяваме се, че община Шумен замества изцяло правата и задълженията, но не знаем какви са правата и най-вече какви са задълженията. Уважаеми колеги, всички тези мотиви, които посочих, ни дават основание да считаме, че с настоящия проект на решение се нарушават и потъпкват редица закони, уредени в тях процедури, което по никакъв повод не ни дава право да подкрепим предложения проект на решение. Поради това категорично заявявам още веднъж, че групата Общински съветници на БСП се противопоставя на потъпкването на законите в Република България и ще гласуваме против както настоящото решение, така и против всяко друго, което не кореспондира с действащото законодателство. Благодаря. Други изказвания? Заповядайте, колега Драев. Стъпвам на последните думи на господин Пенчев. Моля юристите в залата наистина да кажат, потъпкваме ли законите на Република България, защото ми звучи ужасно, като термин, просто като изказ, нали, ако ние наистина потъпваме с това решение законите на Република България, кажете, наистина не мога да го приема в този му вид. Ами да, аз разбрах, че падна гласува, но тук, нали, от юрист чувам, потъпкам и законите на България, аз не искам да ги потъпкам. Казвам ви го чисто сърдечно, нали? Не искам... Колега Драев, ще приемам вашия въпрос за риторичен, тъй като има решение на правна комисия, така че... Други мнения и становища? Господин Велев, заповядайте. Благодаря, господин професоре. Аз ще изкажа малко към допълнението към точката. Едно емоционално открито писмо от доктор Атанасов, започващо с защо. Вероятно всички сте го чели с доста въпроси, въпреки че това защо ми прилича на един рефрен от една песен «Защо, защо от нелюбовните ми чувства». Това като шега. В точка 25 от тези поставени открити въпроси без отговор чета, че административната сграда на пазара се експлоатира като офис на БСП. Ако това е вярно, бихме искали ние да използваме за офис от АБВ. Директора на пазарите, господин Тодоров, е тук и мисля, че е редно да вземе и той отношение към така поставените въпроси. Защо? Завърши. Така, господин Пенчев. Реплика към изказването. По повод това, че беше споменато за офис на БСП, аз категорично заявявам, като председател на Общинската организация на Българската социалистическа партия, че нашият офис се намира на улица Цар Иван Александър, 108, етаж 4. Всеки, който желае, е добре дошъл, може да заповяда там, включително и колегите от АБВ. Правим хубаво кафе, а също това нещо е видно и от агенцията по вписванията, където е вписано като административен адрес и офис на БСП в град Шумен, така че това изказване считам за некоректно. Отделно от това имам един въпрос към вас, господин Беджев. Този материал, за който спомена колегата Велев, ни е раздаден. Той е от гражданин, който задава някакви въпроси, неизвестно към кого. Искам да попитам защо този материал е резолиран към общинските съветници, по какъв начин той кореспондира с точката и с предложения проект на решение. И в крайна сметка, на последно място, може ли всеки гражданин да внася някакви материали, някакви съчинения, които той си е написал, някакви въпроси, които той си задава неизвестно към кого, и вие да ги резолирате към нас, за да
така се натоварваме и да четем излишни неща, които нямат касателство с предложения проект на решение. Благодаря ви.